Повече от 500 деца от Европа, Северна и Южна Америка участваха в състезанието по акватлон Iron Kids в австрийския град Китсбюел. То беше подгряващо събитие на триатлонския турнир Iron Man. 11 млади русенски атлети плуваха и бягаха за честа на България. Дарен Кирилов спечели титлата при децата, родени през 2007. Любим Кирилов стана втори в групата на набор 2000. Даниел Василев и Лора Йорданова заеха третите места съответно при момчетата, родени през 2003 и момичетата през 2000-та. Възпитаниците на треньорката Миглена Ангелова добавиха в клубната витрина още 2 четвърти, 6, 7, 9 и 2 12 места. В групата бяхме около 40 деца, около горе-долу 20 момчета бяхме. Дистанцията беше 100 метра, 100 метра плуване и 900 метра бягане. Конкуренцията беше силна. Бяха се подготвили много. След златния медал от Китсбюел, малкият Дарен се готви за държавното първенство в Русе. Въпреки че ще се състезава в група с по-големи от него, той не се притеснява. 100 плуване, 5 км каране и 1 км бягане. Надяваш ли се да спечелиш? Да. Езерото край лесопарк Липник ще бъде арена на държавното първенство за четвърта поредна година. Надяваме се призорите ни досега да се проявят и да потвърдят добрите си резултати. И ще се радваме да дойдете да ни видите. Състезанието започва в 9 часа в неделя, 5 юли.